Здравейте ви, Вокс. Това е епизод... Кой епизод е? Да, 9. Нашето оцеляване. Имам гост-говорител. Здравейте. И днес какво ще правим? Да, идея. Не знам. Да, направих си едно коще. Йо, фиданка. Направих си едно коще тук. Кощето на кощетата, на кощето на кощетата. Имаш и редстоун. Имам. Направи някакъв урок. Сега пък трябва да си хъба айрана за пистани. Значи... Нямам сус. Да, верно. За стики пистани. Да покажа нещо. Сега ще покажа върховният урок. Виж сега. Значи. Кога ще показваш как се слага купче? Не съм ли показал? Аз в Storage Room ви обещах, да, верно. Извиняйте. Значи, примерно, камък. Значи, взимате го в ръка. Излизате навънка, защото той е взривоопасен. И тук, така като ви се покаже черно, натискате десен бутон. И това беше урока за днес. Чао, не я базикам ви. Малко ще по хаминорстваме. Има си камъни. Нещо да направя, нещо ново на къщата. Кажи нещо за къщата. Сетих се май. Ти всичко имаш. Чай, сега сетих се. Тая тук цялата да направя. Stone Bricks. Доста работа не ми се прави. Нещо друго. Кажи нещо. Значи, да си обера Sugarcane. Това е хубаво. Верно, аз трябва да събера я Sugarcane. Така се просто уникално влизане. Сега после знаете ли какво се прави? И аз не знам. Как да си влезна в къщата? Отгоре не става, значи отдолу. Какао, ще си има бисквитки! И аз намерих летящ пясък, бати бъга. Летящ пясък. Летящ песък. Много е песъчен. Така. Чакай, сега ще го направя така, че и ще го заграда, както ти го беше направил в Надино сервера. Следващите ни 8 бисквитка. Ще стоят при другите 16. 24 бисквитки имам. Върховен съм, чакайте си някой ми пише. Вери. Така. Така, днеска са е ден. Сега кой ще правим? Може да си направя чест рума. Да. Сетих се къде ще ми е чест рума. Горе. В паник стаята. Където ми е ушким. Пак много ще се качвам да си взимам неща. Нема сми. Ако направя така, точно ги махна тея и така става. Масичките отзад си махна. Ще сложа честовете. Бати голямата мина, бе. Така и са. Чупи. WTF, много малко неща. Готов. И тук ми трябва Stone Bricks. Значи, 2. Ще дадем прасе. Праса за вечеря. Нямам Stone Bricks, па трябва да си печа кани. Аз го правя 4.
Екстра, как ги сложих, просто никой не ме видя. Така, и през това време... да, ще дам профил на Любо в описанието. Допълнителната информация. И там нищо няма. И ще паднем в лавата. Опа, верно ще падна. Когато нищо няма, те разгледат любимите. Може ти харесат някой. Изпече ли се камък? Я да видим. Да. Не, сега си оцелявам, бате, и... Колко голяма къща си направя? 1,523 купчета. Аз съм на едно самотно остров, че съм си направил. Сигурно няма и толкова. Живей. Живей, Любо. Аз не знам дали има и 50 това. Той аз исках хостовче. Но и в Jungle Biome пак става. Голямото местене просто. Сложих си честа в другата стайчка. Чим за още шугаркейн. Четири са. Така, днеска сме на разходка сладка. Виждам пръсе. Пръсе виждам. Ей там. И какао. Аз не знам за какво съм тук. За обера дървета. Омага getting cool пак. Максимум кокошко. Омага само за едно. За втори път ми показва getting cool, че съм събрал дърво. Иначе много яко си направил къщата. Стигнах до прасето. Как се праси? О, я. Ага. Не ми даде пържолка. Ага. О, лава и айрон. Айковце, леле. Много добро място съм си намерил. Да ти кажа да Точно така е. Но съм тъве. С айрон ора запуших лавата. Ама го, отдолу има още на айрон ора. И тук още на... Направи си основите. Къщата ми е на 50 метра и 42 сантиметра. 50 купчета. Дидо ми звъня. После ще му звънна след клипчето. Така, влезнах в прочутата къща на не къщите. Къща на не къщите. Ей, аз събрах ли пясък, вам се не види? О, имам един саплинг. Джунгъл. Тук ще го пазя, чак само да си изключа звука, да не ми звъня пак. Готово. Кабум. Капруц! Мъркавче, поръчна! Мъркавче! О, пшеница. Мисля. Сетих се какво ще мисля, да се оголема фермата. Бати оголемянето, то тук.
пак има. Колко минути стана клипа? Не знам. Честно ти кажа, много не вълнува. Охо, ще си го голема с едно блокче. Спешно! Нямам дърт. Спешно! И мотика. Не, мотика май има. Ало, ало. Аха, намерих мотиката. Няма ли семе, бе? Става нощ. Къде са? Така, една пшеница. Спешно! Отивам за дърт. Къде ще остава това и това? Ако бяхме в един свят, Спешно! Трябва да легна. Спешно, пак не ми да. Какво ако бяхме в един свят? чай да ти донеса дърт. Ти да не си дъртоманяк. Ти си маняк на дъртите. То ми трябва само две, де. Аз взех 222. И после ги оставих. Що? Защото съм печен. Ще си оголема фермата. Юху! Бати оголемяното с едно купче. Аре бе, то се съмна, аз до ден си намеря болна за легло. Не ти трябва вече. Виждал ли си коза да плува? Или там овца ли, какво е? Виждал съм ги. Луди са. Айде малко храна. Са. Значи расти, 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 расти. Расти, дъсти, расти, дъсти, расти, дъсти, расти, дъсти. Обери. Обери, нахрани, нахрани. Посади, посади, посади. Обери, обери, обери. Посади. Посади, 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 посади. Обери, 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 обери. Посади. О, боже, Вели ми пише, О, и на мен ми писа. Аре, оставам ги така вече, като изпадна без храна. Само морковите си обери, защото обичам моркови. чува ли се звук? Чува се, ама нищо не ми пречи. Чай ще го спра. Абе, не го спира. И аз игра с саунд. Аз съм сега тук при много животни. Готово. Расти дъсти. Ти си при расти дъсти. Трябва ми една пшеница. Расти и дъсти. Расти, дъсти, расти. Защо си го пея? Защо? Ами аз сега къде бях? Тия козе да ги гона, овцете да ги гона и... Охо, 24 бисквитки. И те 24. Имам 48 бисквитки. Вече добра идея, много готино го направи там. С това, как се каже... Абе, че го забравих името. С точето и съндъка, където се лови риба, бат. Много добре си го направил. За съндъка да мога да си ги славам. Ето какво ще да покажа. Че лових още 12 или 13 рибки. Ето. 16, да. Аз тук въдицата направо си оставам. Чай сега да се взема. Въди. Ето. Сега ще ловия чест. Фана. Той ме нарича. Каква любов. Ой, 20 фпс съм. Прекалено влак. Така. Назад гасено.
След 26 минути, нали? Какво? То след 26 минути аз ще тръгвам от тук. Okay. Към вас. Ох, че ме заболя. Не, пак трябва печо. После ще ги печа сега. Виж, сега ще тестваме кошчето. What the fuck, вода? Работи. Не съм си я пачнал. Бати тъпото. Добре. И поне епизодът стана много дълъг от това разхождане. Мисля да ви кажа, че отивам обаче горе на по едно кафенце, там да седнем и там ще ви кажа чао. Ще скачим нагоре по едно кафенце тук. Аре. Така. Сядаме си тук. На ръбчето така. На ръбчето. Еми, после ще излизам сега. Виж, че децата ме чакат там долу. Рибките. Рибките вика. Леле. И... Намерих кол! Чао! Кажи им чао. Чао.